Добър ден от автозанимавка. Вече подготвяме бронята на авто на първата част. Продължаваме проекта с турингоното. В момента търкаме. Хубаво да изкараме слоя горния, за да може да я подготвим за боя. Така се търка с водна шкурка 600. Може да свалите колкото се може повече слоя. Си вземете едно шишенце вода и се пръскате. Сега ще ви покажем. Така. Ще снимаме на завършенето. Сега ще ви покажем подготвената броня за боя. Стъркана. Тук също е стъркана. Така, сега ще ви покажем и вратата, която беше с забележка. И тук е стъркана. Това е общо взето. Днеска ви представям бронята на Алфа Ромео 156. Това е завършения вид на бронята и бих казал, че се получи доста добре за непрофесионално боядисване. Стъпките, които са обикновено, гледате да се подготвите за боя и обезмастител, лак, бои, по възможност по номера на боята, естествено, ако имате тази възможност. За сега това, което мога да покажа е, че си има тук-там забележки, естествено няма как да стане перфектно, освен ако не се прави в професионална камера. Не сме китосвали, няма кито и никъде абсолютно. Има си грунт под боята, естествено. Това е, което мога да ви покажа за самата броня. Алфата е 156, която подготвяме. И живот и здраве, се надяваме да я направим. Приготвили сме доста интересни неща за нея. Лека по лека и стават нещата. Това, което мога да ви кажа общо взето е, ако искате самичките да си го направите, гледайте горе-долу да стават нещата, нали? За да не се личи прекалено много и да не ви се оскъпяват нещата. Затова ги правим тези клипчета. Ако може да помогнем, сме на среща. Ако не, вие самички също може да си го направите. Хубав и приятен ден ви пожелавам!